хода на медитация за привличане на идеалния партньор. Нека започнем като седнем в удобна позиция на пода или на стол. Седнете там, където се чувствате най-комфортно. Спуснете нежно клепачи върху очите си. Уверете се, че сте на място, където няма да бъдете безпокоени през следващите минути. Уверете се, че сте облечени удобно в широки и топли дрехи. Сега нека започнем, като поемем няколко дълбоки вдишвания, започвайки дишането от диафрагмата и изпълвайки белите дробове с чист, свеж въздух и усещайки как диафрагмата ни се движи нагоре, докато дробовете ни се пълнят с въздух. Продължете да вдишвате, изпълнете дробовете си с въздух и след това задръжте за няколко секунди, преди да оставите въздуха бавно да излезне от белите ви дробове. Продължете да издишвате, докато не издишате и последната капка въздух и не можете да издишате повече. Сега направете пауза и пребройте до 4. След което започнете процеса отново. Ще забележите, че вторият път ще може да вдишате повече въздух от първият и трябва да издишате по-дълго. Продължавайте да вдишвате дълбоко и да издишвате, като удължавате вдишванията и издишванията всеки път и увеличавате този много бавен, умишлен модел на дишане. Ако по време на това дишане се появи някаква неканена мисъл, си представете, че нежно я отвеждате и върнете фокуса си върху дишането. Пребройте съзнателно до 4 всеки път, когато завършвате вдишване или издишване. Именно в тези интервали между вдишванията се случва магията. А сега нека се съсредоточим върху миналите си взаимоотношения в живота ни. Какви партньори сме привлекли? Били ли са те хората, които изличат най-доброто от нас? Насърчавали ли са ви да блеснете? Бяха ли подкрепящи и окуражаващи и помагаха ли ви да постигнете целите си? Ако не бяха, тогава какви качества притежаваха тези партньори, които ви харесваха? Какви уроци можете да научите от тези взаимоотношения? Имали ли сте умение да привличате грешен тип партньор, който контролира, тормози или който ви омалуважава или покровителства? Усещахте ли, че вашите добродетели, умения и способностите са били игнорирани или обезкуражавани? Виждате ли, че това не беше най-доброто използване на вашето ценно време? Виждате ли, че би било по-добре да останете сами и да контролирате собствената си съдба, отколкото да сте с тези хора? Така че нека сега с дълбоко вдишване да освободим онези връзки и емоционални струни, които тези стари връзки все още имат над нас, и да кажем думата освобождаване. Вдишайте бавно и дълбоко и докато издишвате, си казвайте на ум – освобождаване. А докато вдишвате, си представяйте, че вдишвате бяла златна светлина през темето на главата, чрез своята коронна чакра. И тази енергия изпълва всяка клетка на вашето тяло и ви кара да блестите. Издишайте отново и освободете тези негативни емоционални връзки и модели, които имате със старите си връзки. Бавно вдишайте и внесете този бял лъч източник на енергия. Енергията, която идва от източника, от създателя на всички живи същества във Вселената, началото и края. Този източник на енергия, изпълващ цялото ни същество с лечебна енергия,
и лекува всички белези и рани от тези минали връзки. Почувствайте как се случва изцелението, което поправя душата ви. Издишайте и освободете тези минали връзки и освободете тези лоши спомени. Когато вдишвате, внесете белият източник на енергия през коронната си чакра и влейте потенциал и надежда. Внесете радост и любов, разбиране и прошка. Внесете дълбоко изцеление. Този източник на енергия, изпълващ цялото ни същество, е лечебна енергия и лекува всички белези и рани от миналите ни връзки. Почувствайте как се случва изцелението, което поправя душата ви. Издишайте и се освободете. Направете го още веднъж. И още веднъж. Вдишайте тази чиста лечебна енергия и издишвайте ненужното. Сега ще се върнем отново към дълбокото дишане и ще се съсредоточим върху собствената представа за себе си и самоценността си. Как се чувстваме, когато се погледнем в огледалото? Изпитваме ли отвращение? Мразим ли телата си? Това е проблем, защото ако не можем да обичаме себе си, как можем да накараме някой друг да ни обича? Така че, докато вдишвате, си кажете: аз съм перфектен, роден съм съвършен и ще умра съвършен. Аз съм Божие творение и Бог се гордее с всеки един от нас без изключение. Той се радва на нашето разнообразие, нашата сложност, нашите индивидуални различия. Аз съм перфектен, точно такъв какъвто съм. Сега вдишайте и почувствайте, че бялата златна светлина влиза през коронната ви чакра. И докато вдишвате, мислете, че сте перфектни, точно такива каквито сте. Много е важно да не се опитваме да бъдем нещо, което не сме. Да се стремим да бъдем нещо, което никога няма да бъдем. Нужно е да сме щастливи в собствената си кожа или никога няма да бъдем привлекателни за друг човек. Знаем, че перфектният партньор е някъде и затова ще помолим Вселената да настрои събитията, които ще ни позволят да срещнем идеалния си партньор. Но ако изпаднем в негативни модели на мислене, това ще отблъсне перфектният човек от нас. А сега си представете какъв точно искате да бъде перфектният партньор за вас. Визуализирайте го до най-дребния детайл. Как изглежда? Как се отнася към вас? Визуализирайте човека, с който искате да продължите напред. Неговото отношение към вас, любовта, уважението, подкрепата, които ви оказва. И останете с него за миг. Погледнете в очите му, усетете ударите на сърцето му и знайте, че това е вашият идеален партньор. А сега си кажете следните утвърждения на ум или на глас. Аз съм перфектен. Не мога да бъда нищо друго, освен съвършен, тъй като съм създаден по образа на Създателя. Аз съм прекрасно творение на тази Вселена и идеалният партньор е там за мен. Щастлив съм. Аз съм завършен. Ще привлека само някой, който ще изпълни сърцето ми с радост. Някой, който е мил и ще ме оцени за това, което съм. Ако това отнема време, така да бъде. Това е част от плана на Вселената. Аз съм силен. Аз съм завършен.
Сега отново се върнете към дишането. Поемете дълбоко вдишване от диафрагмата, като напълните белите си дробове с чист, свеж въздух и задръжте дъхът си, броейки до 4. А след това внимателно оставете въздуха бавно да напусне устата ви, докато всяка последна капка въздух напуска белите ви дробове. Знаем, че сме точно в момента, в който трябва да бъдем и на правилното място. И че Вселената знае точно кое е най-доброто за нас. Няма защо да се тревожим. Няма нужда да се притесняваме. Идеалният човек е там, за нас. Можем просто да се отпуснем и да знаем, че всичко се случва с причина. Можем да се съсредоточим върху това, да живеем в момента съзнателно. Всичко, което трябва да направите, е да поддържате ума си отворен и да не отблъсквате нещата. А сега осъзнайте отново тялото си и мястото, на което то се намира в момента. Осъзнайте ръцете, краката, главата. Лекичко ги раздвижете. И много нежно и бавно отворете очи. Медитацията приключи. Аз ви благодаря, че бяхме заедно. И ще съм благодарна, ако се абонирате за моя YouTube канал или го препоръчате. С обич и благодарност и с пожелание за един прекрасен ден. Благодаря ви!